гейминги, не си ще играем Майнкрафт. Съвсем много шамарки започваме. Ох, сезон 2, епизод 2. Та сега не знам какво ще правим. Аз главно ще работя по градината днес. Аз искам да събера още малко дърво. Колко айрон имаш у себе си? Едно. Килчи при това. Килчи? Аз малко тук ще ги събера. Еми тя Хвърли е във водата. Имам 2 пшеница, 3 пшеница. Аз имам 5. Аз почвам да събирам много. Аз тук съдя. И бейра. Ох, абе какво става незе? Що лагва така? Това видео изобщо не е снимано след началото на първото. На миг. Имам вече 11 моркова. Сега ще съдя. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Тя нашата ги беряла така готови, не готови. Чакай, че тях да взема моркова. То нищо лаш няма да взема моркова, ама се направя хляб, бе. Кое наяжда повече, морковите или хляба? Не знам. Ми хляба става. Не, защо не съдих такова? Аз не съм пила пшеница. Съдя моркови още. Защо по дяволите няма картофи? Много искам да има картофи. Защото селеници са тъпи. Трябва някъде да си вземе картофи, аз ще заобиколя някъде да намеря. Може, като един път в предишния сезон май, не помня снимахме ли или не снимахме, когато бих едно зомби, там ми пусна картоф. Това беше... Беше... Аре стига съм ги ял, бе. Никой не е така да ги... Еми, аз като цъкам да ги... Бе. Не, братната ми ще се съдя. Малко тук ще чупя такова. Тук не ми се иска да братната ми да съдя. Дърво ли? Да. Давай, давай. В момента имам... В момента имам 34 дърво. Да. Ми, това ще бъде много добре. Аз събирам дърво, че се погрижи за фермата. Гледай, това е аз фермата. Фермата. Това не оселява фермата. Това е реалити шоу. Дрън. Майко! Такова колко много моркови ми пусна. Аре не ги. Хоп. Това е морковчета. И това. Аз те виждам. Добре. Добре, бе. Съдя. Не те... да. Я там. Еми, аз имам много задоволителни неща в себе си. Да се събирам из цялата улица. Дърво. А братата ми е на много малко. Това ви става един голям. Аз не съм си направила кирка. Сега ще направи на камък кирка. Да, трябва да съберем камък. Не моркови, защо не се? Ми то, кое е по-хубаво да насадим, моркови или пшеница? Ми дай да те става, защото после като направим. Ама не ги смесвай, първо направи само ако чисто. Ми аз вече ги смешах. Да, готово. Всичко е обрано, мисля, че. Имам 21 моркови и 20 на пшеница. Аз на мен апаратата не става на малко. Айде. Чух как се щупваме. Аз съм много гладен, няма какво да ядем. Абе, какво става, бе? Нещо наистина много лагва. Аз ще си направя малко хлебец.
Хап, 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 хап. Направи на мене. И аз направих 9 хляб. Първо да се наям. Така. Наядох се, за сега храната ни е много бедна. Оставам ти 3 хляба. Аре да бъда. Намери си ябълка. Браво, яш ябълката. 21 делено на 2 колко е, бе? Не може. Иначе всичките ще бъдат 40. Окей. По 10 едното го остави в това. О, в януари 2, че ми трябва дърво. Здрасти, Селени, чао, Селени. Па! Как ме надуши, че съм така, бе? Не видях там. Имам 56 дърво. Дай го, цялото ми дай. Фърли, бътка, фърли. Майко. Колко? Направи ми направо да събирам. Тази жена не е наред. Тук... Аз ще дам и още дъски. Майко. Аз напълних инвентара с... Майко, виж колко много дърво имам. Ти си луд, бе. Аз съм луд. Нямаме легла, става вече. Ама в честа има брадва. Направи 2 или такова. Фъде. Направи. Кирики. Да. Има още 25 в съндъка, още. Дърво. Така, наци, там да си вземеш, наци такова. Какво ти дам още? Малко е такова дървце. Хоп, е така. И ти я дам празно. Бам. О, хора, ще върнем, когато стане вече ден. Ама аз за какво си оставам? Чакам да спра да се напълня. И хора, продължаваме. Да, на мен ми трябва такова. Има хляб. Аз имам да търся. Хлебец. Аз стигам да взема камък. Бързо, ела тук. Къде? Има овца. Къде, бе? При мен. Бързо идвам, Димитри. Кой те цели, бе? На зомби. Абе, какво зомби, бе? Там Абе, пусни малко очицата да стрижа. Дай ми 3 вълна. Къде е това, бе? Това е. Сензорейт. Аре, яш. Яш, бе, овцата па. Аре, яш, бе. Само саме. Аре, бе, що не мога да взема тази стрела. Ох, някой мангал ме цели. Ти беше, нали? Където сме? Някъде някой нещо ме цели. Не, това защото, нали, проспах. Аре, бе, тази овца няма ли да иде? Яш. На мен ми трябва морк. Яш, бе. Яш. Да. Отивам да търся камък. Гледа. Аре, яш, бе. Гледа, ще удари един път с ръчица. Аре, яде ли? Виж. Сега трябва да яде. Вземи... камък. Аз не взема камък. Аз ще взема камък. Аз ще взема. Около 500 чета. Тук има някаква мина. Като в първи сезон. Това се отсема е еднакво също. Окей, аз взех 10 камъки и стига толкова. Аре, бе, този коца яде ли? Къде отиде? Яде. Ела тука, Маринке. Стрижи. Колко да е... аре, бе, трябва ми още едно. Да, имам 5 вълна. Аля, кю! Аз намерих... Аз имам 5 камък.
Аз намерих кол. Ела при мен, плиз. Ще направя един крафтинг таблет. Аз имам! Вече направих. Аре, слагай го! Слагай го, бе! Не, това... забравях. Добре, аре, аз имам. Хоп. Така ще си направя каменна кирчица и отивам да спера по някой. Аз събирам камък и аз ще направя един домак. Нищо не виждам. Това трябваше да се направим. Нали събирам кола за торчове, бе? Майко. Нищо не виждам. Почти де. Не знам вече колко. Имам 14. Пещ? Ще направя пещ. Да. Не, защо почнат? Мога да си направя гляд. Нали? Да се отбълства. Пръчки ми трябват. Имаш ли дърво? Да го заряза за нас. Имам много. Дай ми. Заплатих. Да си направя кирка. Добре, аз ще направя камен, нали? Да. Нати. Нати. Фърлите, бе. Чакай да си че взека. Сега ще направя малко торчове. Ето, направих си 28 торча. Имам 28 торча. Аз няма да хвана надолу. Що? Не знам. Чакай. Не може да се измъкнали. Нали имаш камък? Аз събирам камък. Каменен меч. Ти колко камък имаш, бе? 25. За какво събираш още за каменен меч? Тоест каменния меч ти иска 2. Да, знам, но ми трябва дърво. Не мога да ти го дам цялото. Да си беше взела от къщи. Сега ще дам, аз съм малко да се събера. Аз имам, ще дам. Айде дай я. Тихо да, тихо. Тихо да събера малко. Хора, ще се върнем след... Не, няма да случи. Няма да спирам ключа. Вече стана 12 минути. Майко, добре хора, само да си довърши тази страна и спираме. Свършваме. Тук се направи да направя къща. Няма да живеем тук. Така. Добре хора, надявам се клипчето да ви хареса. Пръснете му по един лайк. Щупете лайк бутона така. Пам. И се видим в следващото клипче. Кажи чао. Чао. Чао.